И сега това нещо, като се е свързало, трябва да отиде ето тук. И вече се отиде на мястото. Така, търсим на долния ред парченце с бяло. Ето. Ето, тук е бялото. Червеното пак се сочи към червения център. Така че просто го дигаме. Ето така. И първата стъпка на купчето е готово. Време е втората стъпка. За втората стъпка трябва да използваме корнерите на тези ъгловите парченца, които са по трицата. И сега трябва да търсим ъглово парченце, което един цвят да е бяло, независимо на къде сочи. Да е тук, няма значение. Само да има бяло. И тук имаме примерно бяло, зелено и оранжево. То трябва да застане тук, защото белият център е тук, оранжевото е тук, а зеленото е тук. И за да отиде тук, парченцето трябва да отиде под мястото, на което искате да го качите. Моето вече е под мястото, на което искам да го кача. Така. И сега, като е така ситуацията, трябва така да направите купчето. Все едно този ръб да го има. И така. И на където сочи бялата страна, натам завъртате долния ред. И сега, примерно, тая бялата страна сочи наляво. Значи завъртаме долния ред наляво. Сега сваляме десния ред. Ето този ред. И връщаме долния ред надясно го завъртаме този път, за да го върнем. И сега качваме. И парченцето се отиде на мястото. Все пак търсим. Ето тук има бяло, червено и зелено. То трябва да отиде тук. Защото тук е зеленото, тук е червеното, тук е бялото. Значи го завъртаме ето така, за да отиде под мястото, което искаме. Сега гледаме ъгъла. То се очи наляво. Значи завъртаме този ред наляво. Сега като сме го завъртяли наляво, отиваме така, обръщаме купчето наляво. Взимаме тая страна, сваляме долу и долния ред го връщаме. Качваме и това пак си е на място. Тук имаме бяло, синьо, оранжево, то трябва да застане тук. То трябва да застане тук. Така че го местя. Пак правим така, ъгъла се насочи към нас. И това бялото сочи наляво. Така. А тук е това. Това тук го сваляме. Сваляме го. И сега връщаме долния ред. И почти вече направихме едната страна. Така. Време е за втората страна. Сега, тук имаме случай, който бялото ни не е тук, ни тук. Значи първо застава ето тук, защото там трябва да скачи това парченце. И вече е по долния ред. Но когато ъгъла гледа към вас, бялото не сочи никъде, нито надясно, нито наляво. Сочи надолу. Това означава ето така. Значи да завъртите бялото, на която страна искате. Първо аз ще го завъртя наляво. И така го завъртате два пъти. Сега сваляме този ред и връщаме. Грешка, извинявайте. Значи, когато е така, трябва задължително да го завъртите надясно, наляво. И така го завъртам два пъти. Сега връщам това. Завъртам. Така.